Здравейте! Здравейте, аз съм Бойпей Хънтър и днес ще снимам на Clash Royale. Ще кажете за кой да приема този или този. За да разгледате добре. Ще съм малко да намаля се шума. Така. Значи ще пусна... Ай, да му се не види пак и пускам от грешната страна. И не пека напред. Сега пускаме варварите. Да. А така. Ех, масина. Насър. Един giant. Скелет. Ах ти. Така не играеш. Той поне силен срещу кулите за разлика от друг. Хайде по бляско на вятър. Но се не видно, взима най-много дела. Давай, я стабим. Пуснал съм на руски, ако сте забелязали. Просто така ми е по-лесно. Победихме. Аз така нека сребал. Въпреки че съм пак съм така. Значи имаме 265 злато. 2 кристала. Гоблини. Стрелци. Рицари. Надгробие. Ако искате да влезете в този план, чакайте да видя колко има. Да, може да влезете. Че се яките БГ, ето така се пише. Внимайте, ако псувате, ще ви кикна, защото мога. Не съм аз създател и ме начиха така. Така. Аре! Така хубавата смеска. Ще ревеш, точно така ще ревеш. Да не се не види бата лучи. Че за каквото лучи? Това е за така експанция. Еди, почти. Това беше само за въздушните. Айде сега да види това. Не само той може да пуска хижата на варвари. Да му се не види защо ми го бърка. И сега като ми се зареди ще види това. Ей, чу. Айде, една блинпека и ще ги разбият всички. Верно, че ще са 3, ако е един дома. Айде, готови си. Да му се... Бък! Да му се навиди, съм security.
Атака! Али една скелетна армия. О, да му се не забави, че това локри. Пичи. Защо пускаш тогава? Защо ги пускаш тогава? Ха-ха, Макса. Ей, драгон отгоре за всеки случай. Ами, пека. Да му се не види. Един миг си всеки случай да му се не види. Гледай ги това. Супер, да не го бием. Бум, шакалака. Чум. Чум. Ах, как е? А това е било останалото време. Всъщност аз печеля. Точно за това, защото музика на кола. Не. Бре, айде, още не бит. Айде се пак за вас, айде. Само ще един да трябваше, бе. Що така? Айде, още няма. Ние сме по-малко! Помощ! Ей! Всъщност не сме били малко. Чудно ли това? Пропилях си бомбата. Да му се не иди! Грозник! Да му се... Ха-ха, пропиля си! Карти! Yes! Първата кола. Остава още малко да изпълнявате. Как си го пропиля? Не си го. Още една скелетна армия. Да! Не! Кажи ми защо винаги си имат помощници. Ще се пропилеш ми така. Сега трябва само да пазя. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Там реформи с това да екипа. Довиждане и до следващия път. Абонирайте се за канала.